Здравей и добре дошла в ден втори. Щях да си спестя часове и много нерви, ако знаех това за Canva още в началото. Ако си коуч и те първа стартираш онлайн, ще се влюбиш в тази програма. Canva е онлайн инструмент, с който можеш да създаваш красиви и професионални дизайни, без да си дизайнер и без да ползваш сложен софтуер. С нея можеш да правиш постове за социалните мрежи, презентации, флаери, оферти, кавъри за YouTube, дори мини сайтове. И днешния съвет за начинаещи. Използвай готовите шаблони. Просто напиши какво търсиш, например коучинг оферта или Instagram пост и Canva ще ти предложи готови дизайни, които само трябва да промениш с твоя текст и снимки. Не губи време в търсене на дизайнери или да започваш да правиш нещо от нулата. Canva ти дава всичко, каквото ти е нужно. Лесно и безплатно. Искаш ли да започнеш и аз да ти помогна? Пиши ми. Ще се радвам да се видим. Чао и до скоро!